Топ 10 най-млади милионери в света. 10 Мозия Бриджес започва бизнес с папионки на 9 години. На 13 вече е милионер. 9 Алина Морс основава Золи Кенди на 7 години. Сладките без захар я правят милионер преди гимназията. 8 Райан Каджи започва да ревюира играчки в YouTube на 3 години. Сега е милионер. 7 Валентина Пино, родена в империята на Керинг. Милионер от раждането. 6 Ник Де Луизио създава новинарско приложение на 15 година. Го продава на Yahoo за 30 милиона. 5 Джейлен Бледсо стартира технологична компания на 12 години. Изгражда мултимилионен бизнес преди 18. 4 Бен Пастернак пуска вирусни приложения като тинейджър. Печели милиони преди да навърши 20. 3 Кайли Дженър става една от най-младите самонаправили се милионери. Чрез козметичната си линия 2 Кевин Дейвид Леман става милиардер на 18 години. След наследяване на акции от германска верига аптеки, Ун Александър Ванг става самонаправен милиардер в 20-те си години. След основаването на Scale AI. Възрастта е само число. Въпросът е ти кога започваш. Абонирай се за канала за още интересни факти.